Стартирай силно, пръв до края. Бий наред. Това ми е мотото. Вижте този достъп. Стандартен, признат от Федерацията. Пече филиите между 2,03 2,09 секунди. Но нека ви споделя тайната на шампиона. 2 секунди преди изхвърлянето се чува как прищаква едно от релецата. Едва доловимо. Но набитото ухо на шампион го долавя веднага. Чухте ли го? Това ми дава време за подготвяне, реакция и перфектен старт. Всеки път!